Гледате ли тук интервюто на главнокомандващия военно-въздушните сили, генерал Радев? Който беше много генерал притеснен Радев съм се срещал Тоест, вие лично. знаете той какво мисли? Да. За мен той е един професионалист. Подпомогнете ли това, което той си е начертал като Но аз ще ви кажа какво аз му за казах, тази година? когато стана дума, че искаше да помогна с разговори, естествено, за закупуването на 3-4 ултралеки самолети, за да може пилотите, които започват, бъдещите изтребители, тяхното обучение да бъде по-ефтино, по-ниско. Първоначално първата година да летат на такива самолети, а не директно на изтребители, защото и икономически сметката излиза по-добра. Да. Тогава му казах: господин Радев, аз така приветствам всичко, което правите, но искам само да ми отговорите вие като генерал и може би генералитета, да каже защо само преди 7-8 години се разпродаде Войнтех, армията, където продадаха 150 самолета за по 2000 лева един самолет. И сега се връщаме 10 години след това да търсиме за да ги купим обратно. Евентуално. Те са си тук в България самолетите. Да, те са повечето от тях в България. Добре, благодаря ви за този разговор.